Има ли хора от Велико Търново в публиката? Къде са хората от Велико Търново? Аплодисменти за хората от Велико Търново. Благодарим ви, че сте тук. Между другото, между другото това ми е любимия град. Абсолютно сериозно. Много го харесвам. Имам пристрастие. Както знаете, първият ни лектор но, беше нямаме. от Велико Търново, но и вторият ни лектор също от Велико Търново. И той ще ни говори за регулярни изрази. Какво? Регулярни изрази? Да. Аз... Знаеш ли какво са регулярни изрази? Не. Hmm? Като регулярни пияници, но... Еми добре, ние сега може би и ние ще можем да разберем с тебе. То едва ли има нужда от представяне? Медалистът, олимпиецът, менеджерът, преподавателят и вдъхновителят Светлин Наков. Загледайте при нас. Опа! Юху! Аз по принцип нямам нужда от микрофон. Я го намалете малко, бе. Ще проглушим ушите на хората. Здравейте всички. Аз се занимавам, има ли нужда да разказвам, може би повечето от тук по един или друг начин са били или в софтуерния университет, или в софтуерната академия, или са гледали по интернет нещо такова. Между другото, търсим си някой да подхване QA обученията при нас, защото ако вашата индустрия, тя и наша индустрия, разбира се, страда от липсата на QA, то това е защото ние нямаме такъв профил, специално си обучение в софтуни. Така че приемам, възползвам се от безплатното телевизионно време, да ви поканя за лектори при нас. Но днес сме се събрали за друго. Събрали сме се за регулярните изрази. Аз по-малко ще философствам и повече ще показвам и против всички стандарти на лекторското презентиране ще се седна кротко на столчето и ще ви показвам код. Ще ви показвам технологии, ще ви показвам нещо живичко в действие. И така, съвсем по темата, съвсем без дрън, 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 няма да ви разказвам дълбоките теории за крайните автомати, дискретната математика и други плашещи неща. Ще ви покажа много простичко какво е регулярния израз, как да пишете регулярни изрази без претенция за изчерпателност и какви задачки може да свършите с тях, защо това е полезно за QA инженерите и така нататък. Та, регулярният израз е един текст, с който описваме ини патърни и с тях мачваме някакви участъци от текст. Примерно, може да напишем патър за мачване на телефон, патърн за намиране на имейл, патърн за проверка дали има текст или няма текст, примерно, дали е написано име с главна буква и след това малки букви, следвано от интервал и пак главни малки букви и подобни. И може да си улесним Живота с много неща, например, валидация, например, сплитване, примерно ако анализираме някакви логове, да кажем, или пък екстрактване на някаква информация. Всичко това ръмва насякъде, върху всички платформи, всички езици и така нататък. Моите примери тук ще бъдат с JavaScript, защото много хора напоследък тръгнаха, пишат на JavaScript, пък и там имплементацията е добра, и има литерали и, и всичко е направено как се трябва. Там, патърна. Например, той е 0-9, означава поредица, не празна поредица от числа. От цифри, сори. От 0 до 9. А долния патърн от A до Z означава главна буква, латинска, и от A до Z звезда означава 0 или повече пъти главна а, малки букви. Чартичка S мачва white space, чертичка S голямо плюс мачва поредица от не white И всичко това ще ви го покажа в един простичък тул. Регексар, Не взимам комисионно от тях, просто е това е нещо, което ползвам. И сега ще ви покажа. Така, май трябва да вдигнем още шрифта. Много обичам да ползвам браузъри, защото те имат контрол и стрелка. И по някаква причина това не работи. Как така не работи? Бе вчера работеше. ще добре. Така, трябва да скролнем. И имаме някакъв текст. Май така се вижда F11 или беше фулскрина. Супер. Са? Вижда ли се? Вижда се. И сега почваме да си играем с регекс. Примерно може да кажем Мъчни ми от А до Z. И това ми, ми намира доста съвпадения, които а, може да ги видим 320 и не знам си колко си. Мисля, че трябва да дам и малко по-нагоре, за да ви покажа флаговете. Глоба означава мачвай всичко, а без глоба означава намери първото съвпадение. Интересно, защо не хвана главната буква, ми, защото е главна. Ако кажем чертичка И, означава хваща и малките. И сега ако кажем AT-Z, означава мачваме ми всяка поредица от букви. А, от букви малки или главни от A до Z. Може да сложим, разбира се, и кирлицата, и тук да си сложим малко кирилица. И сега като кажем global matching, виждаме, че хвана и кирлицата съвсем успешно. Ето това нещо тук се нарича Регулярен израз в първо синтаксис, в смисъл, или в класическия синтаксис, защото регулярните изрази идват от първо. Това е нещо, което тия хорица са донесли на света. И затова тая черта означава начало на израза, това означава край, а тук означава, че имаме опции, т.е. нещо като настройки. Тук вътре е регулярният израз, който се описва с регулярна граматика. Далеч съм от изчерпателно, за това време не може да ви покажа и back и условен matching, и подобни неща, но ще ви покажа някакви основни. Добре. Искаме да мачним телефонни номера. Как ги мачваме? Ами, пишем от 0-9. Те започват да кажем с плюсче отпред. Да кажем, искам да мачна плюс 359289... нещо. Могат да имат очевидно и интервалче. Така. И имат плюсче, така, това, това не можа да го мачне. Нямаме съвпадения. Какво сбърках? От 0-9 плюс ми. Дайте да видим. Ако мачнем текст плюс 359, намира ли го? Май ми спря. Мачването. Може би трябва да плюса. Добре, това е била грешката. Плюс е специален символ и трябва да с чертичка да го екскейпнем. И сега мога да кажа, добре, нещо направихме. Това ли е стана? мисля, че ми прекъсна HDMI, сега ще го правим и казваме примерно от 0-9 и интервалче плюс. Ето, хванахме един телефон. Дайте да видим надолу. Ако имаме друг телефон, плюс 359, нещо друго. Или примерно, ако имаме 0894 да дър дъра, не го хваща. Защо? ми? защото а, трябва да започва с плюс. И аз мога да кажа така. Скобичка, ето това нещо. А, плюсче и или, мога да кажа, чертичка да плюс. Това ще ми хване, чертичка да плюс означава а, хвани ми всяка поредица от цифри. Е, това може и да не е много готино за телефон. Ако искаме да пишем патърн за телефон, може да кажем, че и други неща са разрешени. Освен плюсчето, може да кажем, че отпред може да има плюсче, може и да няма. Слагаме го с въпросително. И по този начин казвам, може да има плюсче, може да няма. След това може да има интервали. Обаче, ако имаме а, в скобки 62, дъра, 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 не. нещо си, и това не, не, работи добре. Освен това, в момента това го фана като телефон. Празния, празния спейс го фана като телефон. Виждате ли, т.е. с регулярните изрази много лесно може да се оплетем. Затова аз ви препоръчвам винаги да ползвате някакъв тул, да си въведете много висти... QA все пак. Въведете си 10 позитивни теста, Дестина негативни теста, т.е. дестина неща, които са телефони наистина, искате да ги хванете. Дестина неща, които не са телефони и не искате да ги хванете, искате да ги пропуснете. И изтествайте регулярния израз вътре в браузъра или в някакъв такъв ту, има стотици. Всеки твърди, че е написал най-хуя ту. Аз имам 5-6 десктоп тула, има 5-6 тула в интернет. Има дори един тул, който рисува визуално, ще ви го покажа накрая, а, крайния автомат. В смисъл с едни стрелкички, кое как са мачо. И така, а, Вярвам, хванахте цялата идея, т.е. тук е интервала не можем тук така да го сложим, защото това е грешно, това ще ни хвани и самотен интервал. Но може да кажем, че всяко нещо, което има плюс или няма, започва с цифра и следват цифри, след това скобички и другите скоби и интервалче. Обаче ми хвана ето това като телефон, виждате ли? Пак имаме бък. Но ти ги хвана коректно. Надолу имаме хм, някои неща. И аз мога да кажа ми не плюс, а това искам поне от пет пъти нагоре да се среща. И май почнахме вече да отселваме. Е, сега това може би е, също е телефон. Плюс това американските не ги хванахме. Тоест, изводът да е, че регулярните изрази да вършат много готина работа, обаче много лесно и може да се оплетете. Добре, все пак имам някакви слайдове да ви покажа какво прави чертичка S+. Изтриваме всичко. Чертичка S+, хваща white Така. White space като то го хваща като global, всички white space или без global, всички Uh, така. А, uh, първия white space. означава, че хвани и multi-line white uh, Примерно сега, ако кажа точка звезда, това означава всичко. Когато съм в single line режим, би трябвало да хвани само първия ред, а в multi трябва да хвани... Хм, тук нещо сбъркаме май. Не е ясно защо. Поне такива ми бяха спомените. Uh, тествайте, тествайте, тествайте. Чертичка е с голямо плюс означава хвани ми всичко, което не е white space. И виждате ги какво ми хвана. Така, Много често човек бърка, а, защото понякога не хващаш това, това което очакваш. Тоест, готин инструмент, много лесно се пишат, много трудно се читат, всъщност не се пишат чак толкова лесно. Накрая ще ви покажа един готин пример с регулярния израз за мачване на имейл. Всеки е чувал, че с регулярен израз може да мачне имейл, на нали? Знаете ли, че 99.9% от регулярните изрази за мачване на имейл са грешни? Сигурно знаете. А знаете ли, че 99.9% от мейл сървърите по интернет са настроени грешно? Знаете ли, че може да сложите текст в кавички на кирлица като юзернейм в гамел, да кажем? По стандарт може, Гамел не го позволя, разбира се. И така показах ви малко демо, продължаваме напред. Искам да ви покажа още някои неща. Чертичка D, това е, това, е, това е цифра. Чертичка D е кратко име за 0-9. Тоест, това 0-9 е всъщност чертичка D. Ако дам чертичка D голямо, това е всичко, което е не цифра. Оттам нататък чертичка W ви показах и ви показах и някакъв малко по-умен патърн за мачване на телефон. Дайте да видим това дали съм го написал по-умно. Това е телефон, който обаче има плюсче отпред и не ми хвана това. Значи това плюсче може да го направим optional, но като го направим optional, почва да хваща е такива работи. Вече ви показах този е пример, че може би трябва да сложим изкобите. Като сложим изкобите, това го хвана като телефон, но може би работи малко по-добре. Сега, за какво ви трябва всичко това? Ами, представете си имате сайтче и вътре имате текстбокс във един си телефона. Никой не иска в базата да му влизат буклуци, Нали? и иска да му влезе наистина телефон. Тогава може да го ползвате това нещо за валидация. Тогава. Когато го ползвате за валидация, обаче трябва да ползвате ето тези вълшебни символи. Те са ужасно важни и човек трябва да ги разбира. Защо? Защото а, човката служи за мачване на начало на ред или старт на текста. В мултилайн режим хваща начало на ред, а не начало на текст. А доларчето хваща края на текста. Ако искате да проверите дали едно поле съдържа телефон и нищо друго, вие трябва да ползвате човката и долара. Сега ще ви покажа. Представете си, че това е полето, в което въвеждаме телефон. Ако ние го напишем регулярния израз за телефон, вижте какво мачва. Мачва три на брой телефона и прескача това нещо. Прескача текста, който не му харесва. Ако искате да проверите дали има наистина телефон вътре, слагате човка в начало и доларче на края. И сега вече може би трябва да махна Global и Multiline, сега вече нямаме съвпадения. Ако въведем телефон без нищо друго, само телефон, го хвана. Виждате ли? Ако въведем грешен телефон, например, това е грешен телефон, не го хваща. Ако въведем не, телефон плюс още нещо, не го хваща. Ако не... И така нататък. Ако махнем тези неща, вижте какво получаваме. Въвеждаме нещо грешно, имаме частично съвпадение, но ако ползваме това за валидация, ще даде грешка. Това е много често срещана грешка. Нали? Трябва да, да осъзнавате дали ползвате регулярните изрази за валидация, т.е. искате цялото въведено нещо да отговаря напълно на шаблона или за търсене. Т.е. имате много текст вътре, вътре в вашия, във вашия файл, да кажем, или документ и искате да намерите всички съвпадения. Тогава ще ви трябва Global Matcher, и без начало и край на текст. И тогава това е в сценария за екстрактване на текст, т.е. намери ми всички, които приличат на този шаблон, а другото е в сценария за валидация. Провери дали ето това съвпада с този шаблон. Много често се бърка, затова го разказвам. Аз ви казах, че моята тема ще е практическа, няма влизам в дълбоки теории, мога да ви дам за домашно да напишете регулярен израз, който забива смисъл, лесно е, това е все пак автомат, може да го направите. смисъл, може да направите едно дърво, което се разклонява на всеки два символа експоненциално и всъщност CPU тайма загрява напоследък и, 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 то, и другите ядра на процесора, не само първото. И така, показах ви и той пример. Сега няколко думи за, за това. Това, това е синтаксис. Едната черта плюс регулярен израз, плюс опции, се нарича литерал. Аз вече ви казах, че идва от първо това нещо. Идеята му е, че а, това е литерал, както поредицата от числа е литерал. Стринговете в JavaScript са нещо, което започва с апостроф, следват някакви букви, текст, цифри и така нататък, завършва с апостроф. Това също е литерал. Литерала в езиците за програмиране, в изчислителната текст, техника е формат за описание на някакви, а, на някакви данни. Регулярните изрази в JavaScript и в подцивилизованите езици са литерали, т.е. имат compile time валидация, т.е. още докато го пишете, знае дали е вярно или не. Примерно, ако а, не не ескейп на някой символ и той не е позволен да е там, обикновено ще ми даде грешка. Аз ще ви покажа сега, влизаме в браузъра и почваме да пишем JavaScript. Само изчакайте малко. Така че, ето ви някакъв пример. Обръщам внимание, че това с имела е много упростен мачер. Това е някакъв пример за мачване на имейл, който казва, дайте го разшифроваме. Който казва, абе в имейла може да има букви, може да има цифри, може да има точка, може да има подчертавка. Някой е, мейл сервер ще ви каже, че точката не може да е в началото. Това тук е разрешено. Може да имат процент, че може да имат плюс, че минус, че. Ако видите е стандарта, който е съвсем нов от а, 80 и някоя година е. РФЦ 822 се нарича, от там интернет не знам коя група. След това е променен 7-8 пъти, добавен е и нататък. Ще видите първо, че за валидация на имейл има поне 8 стандарта. Официални говоря, от working групи, нали, не е пеш, се е написал в блога. А, ни, нито един сървър не спазва стандартите. Така че моят съвет е Вземете нещо е такова и това е. Ако искате наистина да валидирате имейл, много е лесно. Изпращате имейл, confirmation код, ако човека го е получил, значи е истински. Това е, това е лесният начин за валидация. В смисъл, това е отворен проблем в софтуерната индустрия. Така, ще ви покажа. Искате ли да го видите? Големия регулярен израз за валидация на имейл. Ето го. Това е RFC822. Малко е красив. Не е свършил. И това са екзамплите от Wikipedia, които би трябвало да мачва. Ето това, например, е... Ето това е валиден имейл. Абсолютно валиден. Уникот имена, ето това тук, с интервала вътре в името, е валиден имейл. И така нататък, няма да влизам в детайли. Само да ви кажа, че в тия инструменти за тестване на регулярни израз, никой не се е сетил, че може да е толкова бъгъв и ще ви трябва друг тул. Тоест това, ето това нещо, тук няма да се събере. Препълва се. Тъпо, това е положението, но пък може да се напишете в а, Google RFC 822. Между другото, иска да ви покажа един а, Visual Regex Regex а, Debug Regex, защото това е много готино. Това е онлайн дебъгер за регулярни изрази. За щастие тръгна интернета. Така. Нет, за щастие не тръгна. Това нещо рисува картинка. Вижте колко е яко. И ви казва всъщност, това е някакси по-разбираемо. -по Какво Кво ви казва? Че има плюс и може да минете от тук, ама може да и да заобиколите плюса и да джампнете насам. От там нататък ви казва, че тук може да се въртите до три пъти. От там нататък имате разклонения. Искам само да ви нарисувам нещо, да, да не ми заби компа. И това е РФЦ 822, регулярния израз. Да видите колко е простичък. И как би трябвало по стандарт да се валидира имейл? А, чакайте малко. Тръгна. Ами да. последния да затвори вратата. <рък> това е регулярния израз за валидация на имейл по стандарт. Обръщам внимание, че има стандарти и никой не го спазва. Все едно някой, някой кара ли с 40 км там, където има табел от 40. В смисъл, аз не съм виждал такъв случай. Нито таксиджи, нито полицай, нито шофьори на автобуси спазват това нещо. Минават с 48 или с 58 включително и аз. Добре, да се върнем малко на слайдовете. И така, демонстрирахме регулярните изрази, видяхте, че може да са сложни, че имат една регулярна граматика с ни там а, стрелкички, това е, има формални а, методики за доказване, теореми, простатии, с какво не са ме занимавали. И сега малко код. Къде го ползваме това нещо? Ами, знаеки как е да описваме регулярни изрази, ние може да ги ползваме основно за три неща. За валидация, за сплитване и за мачване. Поне това според мен са най-важните сценарии. Как се ползва за валидация? Ами имаме патърн, в случая ползваме Simplified email патърна, защото другия малко дълъг няма се събере на екрана. А, плюс това е невалиден според Gmail, а пък според стандарта е валиден. И просто казваме: ями мъчни, тест е ВБГ и то вика, true. В смисъл имаме матч мъча, точка тест. Точка тест в JavaScript, ви, ви тества по един регулярен израз един текст дали имаме съвпадение или не обърнете внимание че когато валидирате е мега важно да сложите това в началото. Ще ви покажа защо. Нека да пуснем всъщност, ние сме си в браузъра. Нали най-лесният начин да програмирате в 2015 година, да си пуснете Developer Tools на, браузера браузъра F12 клавиша. Аз съм го увеличил. Ево на Хромче че направиха контрол и търкалото на мишката да работи, защото в някои платформи още не са се сетили. Например, в Eclipse. Някой пише ли на Eclipse? За щастие, хората имат IntelliJ idea. Да. Не съм ли прав, всъщност? Или някой му иск, обича да му е гадно? Нали знаете, че Google направиха Android Studio, което е идея за Android. Отказаха се от Eclipse. Както и да е, аз харесвам Eclipse, защото е бърз. И го преподавам, но има разни проблеми. Кво иска да ви покажа? Иска да ви покажа в моята девелопърска конзола. Ето това текст. Имаме регулярния израз. И искаме да видим тестът АБВ, дали е true или false, или може да кажем email патърн, тук имаме даже autocomplete, вижте какво е готиничко, само че точка тест от, и сега мога да кажем нещо, интервал, че кломба нещо, точка нещо и това е невалиден имейл, защото има интервал. Ако кажем ето така, това е вече валиден имейл. Иска да ви покажа още няколко неща. Имейл патърн, това е, това е литерал. Това не е стринг. Регекса в някои езици е стринг, а в JavaScript за щастие е литерал и това е правилният начин. Някой ден дори Microsoft и джаварите ще се научат, сигурен съм, но не знам в коя версия. Така, това е едно място, където JavaScript е по-добър от C-Sharp. Дали знаете, че аз съм фанатичен на тая тема? Не знаете. Ще разберете. Така. Може... Имаме ето това нещо. Така. И сега това нещо може да го сложим ето, така, в скоби. И да кажем точка тест от нещо си. И то казва false или точка тест от наков.com. И то казва true. Супер. Вижте, сега, какво става обаче, ако забравим човката или долърчето на края. Това е имейл ли Не, работи. Това е имейл ли Да, работи. И от тук нататък ако имаме един истински QA, той ще се сети и за третия сценарий. Сега ще кажете, ползах, пробвахме позитивния случай, пробвахме негативния, значи сме готови. Тоя начин на валидация е грешен. Защо? Защото ще ни хване това. Нещо си дебел, съкс и казва true. Това е имейл. Ами, у, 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 дебел не е email. Нали фанахте идеята? Защо? И, и всъщност това е едно от нещата, които един QA трябва да се сеща. Да мисли единия сценарий и другия и за останалите 36, за които другите не са сетили. При регулярните изрази това го тествайте винаги. Винаги, когато тествате една, една форма, която се валидира с регулярен израз, проверете дали, ако сложите някакви глупости плюс нещо верно след тях, дали ще го хване трябва да не го хваща. Ако девелопера е забрал човката или доларчето, или и двете, ще има грешна валидация, която ще мини позитивния и негативния тест. Съвсем успешно. И така, това беше малко код а, за едното нещо. Видяхте как се прави валидация. Следващия сценарий е сплит. Сплитването а, може да става по някакви начини. Общо, зато казваме, Регулярен израз, кои са ни разделителите? Задачата е така. Имаме някакъв текст, искаме да го разбиме на а, отделните му елементи. Например, ка, а, представете си правите веб-система за изпращане на имейли или sms -и, и можете с запетайки или точки запетайки да набутате няколко наброя имейла или там смс номера един след друг. В случай имаме поредица от градове, които са написани в свободен текст. Искаме да ги изкараме в нормален текст. да ги изкараме в масивче. Ето ви някакъв пример. Ако кажем чертичка W+, казваме всъщност всяко нещо, което не е буква, е разделител. И тук директно един QA ще каже, какво става с Велико Търново. Велико Търно има разделител в средата, ми получаваме Велико плюс Търново. Нали? Два броя, което е готино, но само, само за търновци да ви покажа примерчето. Имаме Var Towns. Ще зачистя малко тази конзола. Paste. Имаме. Добре. Towns. Аре, ме Това е стринга. Има и празен ред в него и разни други неща. Искаме да го сплитнем по чертичка W+. Плок и ни фана Велико и Търново различни. Освен това, забележете какво стана с Пловдив и Каспичан. Не ги хвана. Сега защо? Ами защото истината е, че е малко некоректно имплементирано в, не знам сега дали в JavaScript или конкретно в този браузър. Защото по спецификация би трябвало чертичка W да е Unicode символ, което включва кирлицата, смисъл буква по Unicode стандарта. Unicode таблицата много добре казва кое е буква и кое не е буква за всички езици. И за арабски, и за китайски, и за индийски и т.н. Но не работи. Затова аз ви предлагам по-готино решение и то е следното. Да изброим всичко, което е разделител, с рис дори да изтървем нещо, но всичко останало да го хващаме. Тоест аз какво казвам тука? Казвам чертичка е звезда. Демек, разделителът може да има Еми, така е, защото теглих един шут на масата, спъвайки се и сега му боли коляното. Но а, такива е неща, човек трябва да се жертва. Та, чертичка с плюс означава, бе, всяко нещо, което има интервали отпред, да се върнем са момент, да се върнем в нашия а, текст, това, което има интервали отпред, например това, ето тук, е разделител. Защо има интервали? Има разделител, и може да има или няма white Тоест, аз казвам, всяко нещо, което има white следвано от разделител, който е точка тире или там изброил съм ги, и разделители отзад, 0 или повече, чертичка е звезда, тоест, това ми е разделител и може, моля сплитвай по него. И ето тук съм ги изброил. Е, да, може да ни ми хване всичко. Празния ред ми хваща чертичка N, чертичка T. Сега се сещам, че чертичка R също е добре, защото в някои платформи празния ред има и тая буквичка, чертичка R, чертичка N. На китайска ли говоря? Май не. Добре, колко хора не знаят какво е черта R, черта N? Черта R, черта N. Това е празния ред върху някои платформи. Празния ред означава чертичка е, R carriage return, на чертичка N е, new line. Ако сложите само чертичка N е, при някои е, машини, ще слезете на долния ред. Например при някои много стари принтери. Надявам се, че няма да се сблъскате никога с такива. И така, следващото нещо, което иска да ви покажа е мачване. По-рядко е, се ползва. Това е ако искате да изкарате всички, например всички дати или първата дата в текст. Тоест, това не е валидация. Вие не искате да видите дали този текст съдържа, дали този текст е дата, а дали този текст съдържа поне една дата или да изкарате всички дати. Сега то е интересно да го направите с група, с групи, да изкарате ден, месец, години по-отделно и аз това ще ви го покажа. Ето ви един много простичък код. Имаме някакъв текст. Имаме регулярен израз, който съм казал в момента една или две цифри. Следвано от тире, следвано от три букви, например, декември, януари и т.н., следвано от четири. Приемаме, че това е нашия формат за данни, за дата и е хубаво нали, отстрани да е описано и да е даден екзампъл от гледна точка на юзабилити. Сега ще кажете за кой прекавам тия глупости, ами защото част от вашата работа е да тествате юзабилитито. Може и да не сте UX експерти, но ако някой е казал въведи дата, очаква той формат и не го е написал, значи е тъпак. В смисъл, значи е калпав програмист и значи ако е минал и през QA, значи е ми и в QA. Нали? И, и така. Продължаваме нататък. Най-добре да имате контролка за избор на дата, която решава този проблем. За щастие, дори в новите браузъри има вградена такава. За около 20 години успяха да направят. Та, в случая, какво направихме? Мачнахме трите дати, които са там някакъв 14 юни, не знам си какъв, и 31 декември. Естествено, може да си поиграем малко с това и да видим, че децембър не го хваща. Ако искаме да го хварим, ще се направим, ще кажем, че от е, тук е от 3 до 10, да кажем. И така ще се хванем и декември. Може да си поиграем. Но по-интересното е друго. По-интересното е как можем да вземем отделните части на това нещо. И сега ще ви покажа а, за какво говоря. Значи имаме ето този текст. Така. И имаме ето този регулярен израз. Така. И искаме да изкараме кое е 14. Тогава какво правим? Ползваме групи. Слагаме скоба. От първата скоба до да съответната и затваряща е първата група, от втората до да съответната и затваряща е втората група и те могат да се вложат. Например, ще вкарам цялото нещо в една група. И вижте сега, като имаме съвпадение, тогава не се получават мачовете. Съжалявам, ще трябва да е в някой от другите а, тестери за регулярни изрази, защото той не ми показва отделните мачове, какво иска да ви покажа. Вижте какво, какво получаваме. Това е целият матч. Май трябва да поувелича. Това е целият матч. И той има първата група ми е цялото нещо, е, 14 юни. Втората група ми е 14. Третата група ми е джун. И следващата група 1980. А замислете се сега, ако трябва да изкарате месеца само юни, нали? колко код ще напишете без регулярен израз. Ще търсите първото тире, ще вземете до следващото тире надясно, ще има разни кейсове, в които ще фелне. Така че групите са голяма сила. И казваш, мача точка групс от 0 или нещо такова. Сега нямам за затова просто иска да ви покажа и това нещо. Така че показах ви третия сценарий – мачване. Какво общо има това с QA инженера? Ами, общо заето всеки човек в нашата индустрия трябва да разбира от регулярни изрази. Защо? Ако е програмист, той трябва да ги пише. За валидация, за сплитване, за тестване. Ако е QA, той трябва да ги дава на девелопърите. Ако ти си добър QA и му кажеш четири пъти на този девелопър, напреми верен телефон, не е ли по-лесно да му кажеш служи това, пич? Ето ти регекса, то верене. Тествал съм го. Защо? Защото той ще го напише грешно, ще ви го върне за тестване. Виж, кайте, грешен е в този случай не бачка. Той ще го фиксне и няма да бачка в следващия случай. Нали? Е, има решение, юнит тестове. Нали? И слагате 45 юнит теста за позитивно, 45 за грешно и няма къде да ходи. А, а ви може юнит тестовете да му напишете. Някой от вас пише ли юнит тестове? Трима човека, лошо. Хубаво е да пишете, и такива. А знаете ли, че повечето automation frameworks всъщност ви записвате с рекорд бутончето, до излиза unit test. Какво излиза? Какво прави Selenium? Unit test. Така. за да може да пишете automation, колко от вас пишат automation? Вау! На кво го пишете, бе? С мишката ли го пишете? На JavaScript? Някой ползва ли JavaScript? Добре. Добрата новина е, че тези неща ги има във всички езици. Ако пишете на Python, има ги. На Java ги има. На C Sharp ги има. На всичко ги има. В базата данни вътре в селекта на SQL ги има тия неща. Не във всички сървъри, в MySQL примерно ги има. И така, може да парсвате текст, може да екстрактувате, може да сплитвате. Ако сте системен администратор, познайте как се правят реврайт правилата. Пренасочване от една страница към друга. Регулярен израз, който мачва входния URL, и регулярен израз, с който се замества в другия. Аз не ви показвах с заместването. Има още един сценарий, реплейсване. Може да мачнем парче от текста и да го заместим с друго парче. Примерно да мачнем пешо и да го заместим с Гошо. Но не може всичко за толкова малко време. Иска да ви покажа няколко ресурса. Всъщност си ги показах първите три, двата най-популярни тестера за регулярни изрази, дебъгера, който ви рисува визуално картинката, ви го показах. Мога кажа, че сме писали дори и книга, в която има една цяла глава на български язик за регулярни изрази. Ако някой има проблеми с, а, с другите езици, доста е обяснено, но не е абсолютно пълно. И има много екзампали. И може да погледнете и разни други. Например, е той е готин, защото е туториал с Next, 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 обаче ще кара да пишеш. Тук ти казва, абе, виж, имаш тая задача, обяснява ти теорията и вика, я направи нещо, което мачва, даже тук не съм го чел, майче трябваше да мачнем и трите. А, Б, С, точка, звезда. Ето, мачнах всичките и казвам Next. Като го мините, това ще понаучите някакви основни неща. И така, спазах си времето. Имате ли въпроси? Не, имам минута и 50, а няма прекам празен приказ. Остава за въпроси. Така, имаме време за въпроси. Ей. Скучна тема, няма въпроси ми, да ходим пим пи бира. В, в, в такъв случай, искаш ли да се възползваш от последните 50 секунди да, да благодариш на някого? Много съм притеснен, защото за първ път излизам на сцена, но се надявам. Намелише ми беше много интересно. Да направим един цял курс за QA инженери в SoftUnit, така че поканени сте, това май вече го казах. И който иска да учи програмиране, според мен е доста важно за софтуерните инженери, всеки месец започва нов безплатен курс при нас, където идваш, записваш се, присъстваш в залата, правиш домашни, явяваш се на изпит и научаваш нещо за програмирането. Почваме с C Sharp и Visual Studio, защото като че ли е най-лесно за начинаещия, даже с Next, Next, Next може да го инсталирате, за разлика от Eclipse и други инструменти. Така че поканени сте и на безплатни курсове в Софтуерния университет. Супер, ти благодарим наистина. Аплодисменти за са.